Ученията, самото мислене в подобни хипотетични рамки разширява хоризонтите на науката. Дори невъзможни на този етап идеи могат да дадат тласък към нови открития и технологичен прогрес. Затова изследването на такива крайни сценарии е полезно и вдъхновяващо. За кого? За вас двамата? Представете си, че наистина, ама съвсем сериозно в близко бъдеще ще ви бъде поставена тази задача. Ако почнете да я разработвате от сега, би трябвало да се справите на време. Така ли е, Жак, изкупача? Спря. Той се отказва от живота. Изостави хората. Жак, имаш думата. Октопуси, имаш думата. Октопуси може да каже следното. Въпреки, че идеята изглежда футуристична, историята показва, че много от днешните реалности са били някога невъзможни мечти. Технологиите се развиват експоненциално и дори да не можем днес да унищожим Слънцето, разработването на такива концепции може да доведе до революционни открития в енергетиката, астрономията и бъдещото оцеляване на човечеството. Добре, това е потенциалът на всяка дръзка идея. Да пръснем Луната, можем ли тогава? Нова тема. Ето, можем ли да пръснем Луната? Разбира се. Ако имаш нова тема или въпрос... Аз съм Жак Скорвача. Контратакома. Разбира се. Жак, слушам те. Ако имаш контрааргумент или нова теза, нека чуем твоя ход. Готов съм да продължим. Аз съм Жак Скорвача. Новата теза е: всяко посегателство върху Слънцето, дори и теоретично, е безотговорно и деструктивно за човечеството, тъй като нарушава крехкия баланс на нашата система. Очаквам продължението. Така, представи си, че Слънцето в естествения му възход и ход. Това е силен аргумент, Жак. Октопуси може да отговори, че изследването на хипотетични намеси върху Слънцето всъщност ни помага да разберем по-добре нашата Аз съм Жак Скорвача. Отхвърлям твърдението за естествен възход на деструктивни концепти. Безотговорно пренебрежение към фундаменталния баланс е непростимо. Единственият път напред е чрез прагматични подходи, които зачитат реалностите, а не фантазиите. Очаквам твоя ход. Само секунда. Аз съм спонсорът. Спонсорът казва, че... Това е силен аргумент. Октопуси може да отговори така. Да. Прагматизмът е важен, но в научния напредък